Дайте, стъпете младоженците отпред. По-бавно. Кати гостите, що не ръкопляскате, бе? Дайте! Благодаря. Сега кома Мелида младоженца, кома до Волгата, кома Едванса до Орел. Чудесно. Уважаеми гости, по-стар български обичай, двете майки, свекърва тъща, по-ново му мами и маминка ще посрещнат малото семейство с питка умесена от магазина. Сега, мами, свекървата, булката вика ми. Вземи едно залче малко, топлиговме деца, да им сладък живота и да видим от кой ще започне мама захранването на малото семейство. Браво, Булка, село си страха. От своя страна свекървата е щастлива, защото тя па не охапа Булка. Което значи все пак добри взаимоотношения. На мама Соколче с всички мед, дето е възможно се загребе на такова малко залче. Благодаря. Абе, корупцията си остана и това си. Няма начин. Благодаря.